Добре дошли в моя канал в YouTube. Много се радвам да ви видя и се надявам да ви изненадам с още една чудна рецепта за десерт. Лимонов кекс с зехтин. Трябва качествен зехтин, лимон, яйца, брашно, захар. Налични продукти по всяко време и във всеки сезон. Първо трябва да отделя жълтъците от белтъците на 4 яйца. Задължително копите трябва да са сухи, защото трябва да ги разбием добре. На висока степен започвам разбиването на белтъците, докато станат пухкави. А сега при жълтъците ще сложа захар и ще я разбия добре, да стане на крем. Ето това е целта. Няколко минути разбивам да стане бледо-жълт крем и жълтъците да набъбнат. Сега ще ги сложа тук при белтъците. И след това трябва да настържа кората на един лимон. Уверяваме се, че лимона е чист. Увериха ме в магазина, че е много чист, че не е третиран с химикали. Ако все пак се притеснявате, ползвате като алтернатива лимонова есенция. Внимателно бъркам с шпатула, може и с миксер, но по-сигурно с шпатула, за да не спаднат белтъците. Това е целта. Нашият кекс трябва да бъде пухкав и да бъде ароматен. А сега време е за сухите съставки. Обикновено брашното и набухвателя се смесват заедно, могат да се пресеят директно върху тази яйчена смес. Така че тук имам брашно и слагам бакпулвер. Сега разбърквам леко и постепенно слагам върху сместа. Сипвате и обърквате пак по същия начин. Внимателно в една посока, без да се бърза. И сега идва ред на зехтина. Ще използвам зехтина от остров Крит, марка Елеонис Мануакис. Вижте сега какъв цвят има този много здравословен зехтин, един от най-ароматните, който аз съм срещал. Това е така, защото този зехтин се прави от сорта маслини коронейки, смятан от специалистите за един от най-здравословните и полезни за здравето. Маслините ги берат директно от дървото, без да се допуска да падат на земята и така те не се нараняват и запазват своите полезни вещества. Сипвам зехтина и обърквам добре. И идва ред на лимоновата кора. Добре измития лимон с ситното ренде настъргвам. Само жълтата част. Именно в кората на лимона има ароматни масла, които се използват и в парфюмерията, а в случая за аромат на нашия десерт. И сега, за да допълни вкуса, ще отседя половината лимон и ще го смеся с нишесте. Това е много важно, за да не се разводни кекса. Нишестето вече е смесено, сега ще го сипя тук, заедно с лимоновия сок. Обърквам още веднъж и прехвърляме сместа в тавичката за печене. Вече съм подготвил формата, като съм я поръсил с брашно, а преди това съм намазал с масло. Може и с зехтин, не е проблем. И сега слагам да пека. Температурата е 180 градуса, фурната трябва предварително да е затоплена. По-добрият резултат е когато кексът се пече в по-ниската част.
Ако ползвате горещия въздух, тогава намалете градусите на 170. Да изпечем кекса. ...25, но не повече от 30 минути. Това е времето за изпичане на сладкиша. Оставям го с загар. И сега го обръщам. Да надникнем в сърцевината, за да го опитам и да се разделим с сладки приказки. По принцип, знаете правилото, че сладкиш се реже, когато е студен. Когато е топъл, е нормално да се сплеска. Ето ги шуплите, което показва, че всички процеси са приложени и са протекли правилно. Сега да видим, има ли нужда от пудра захар? За по-добър вид, да. Фантастичен. Фантастичен кекс. Правил съм го 7 пъти до сега. По спомени. Може и повече да е. И винаги резултатът е впечатляващ. Ще ви хареса. Убеден съм в това. Не е трудно. Опитайте още сега. Опитайте и другите наши специалитети в YouTube канала Кухнята на Звездев, където творим и пресъздаваме най-добрите ястия от България и света. Включително и сладкишите. Благодаря на Елеонис Манолакис за предоставения зехтин и помощта за заснемането на това видео. А още информация за зехтина можете да намерите в електронния магазин neweraforhealth.com, чийто линк ще сложа в описанието на рецептата. Опитайте! От сърце ви желая хубав ден и до нови срещи!